Някаква супер медийна звезда стана. Навсякъде, само по някакви телевизии те гледаме, по някакви списания виждаме, плюс това някакви хора те спират. За какво те спират тия хора са? Ми искат да се снимат с мен, гледали са ме по Box TV най-вече. Между другото, най-редовно ме поканват някакви хора във Фейсбук и ми пишат съобщения: гледахме те по Box TV, много си сладка, много яко пееш. И така че благодаря на Box TV за това, което съм в момента, за това, че толкова много ми помагате, наистина. Кажи, къде те спират тия хора, що мене никой не ме спира, аз това не мога да разбера. Ами аз доста често излизам на Витушка, доста често, и там са всички. Значи, ако искам да те видя, ти си на Витушка. Защо солех така с вино, не мога да разбера. Развълнувахте ме. Много ме развълнува, че вече знам къде е срещна и гледай какво става. Кажи сега, какво става вчера на Витушка? Вчера, както си вървях, имах среща с един много важен човек-актьор за нови бъдещи проекти, свързани с моята актьорска игра. Има и такава. И едни дечица изведнъж се затичаха към мен. И ева, почнаха да ме прегръщат. Може ли да се снимаме с теб? Стой, прекрасна си. И аз точно в себе си бях свършила. Имах 2 последни картички, ги бях раздала точно 15 минути преди тях. И нямах да дам, много ме хвана яд. И им казах: ако утре минете по Витушка, съвсем случайно, със сигурност ще ме видите и ще ви дам и плакати, и картички. И всъщност после във Фейсбук ме намериха, естествено. Качиха снимки и се оговорихме 4 часа за такава една фен среща, която за първи път ми се случва на мен. Беше много хубаво. А какво сега? Ще правим ли фен клуб Нева последно или не? Да, може да ми направиш. Ти също си с много фенове. Аз ще направя фен клуб Нева.